Здравейте, аз съм Тобиас Шупен от Alter Sensus и искам да ви покажа защо е важно да говорим за чувствата си и как този куп за чувства може да ви помогне в това. Кой от вас или от нас не го е преживявал, детето се прибира вкъщи. И ние питаме, и как мина денят ти? Така ли? Да, добре, това често е отговорът. Но нека бъдем честни, децата често преживяват много повече от просто добре. А когато се научат да назовават чувствата си, ние ги разбираме по-добре. А те получават повече самоувереност и сила. С този куп за чувства назоваването на емоциите става много лесно и при това по забавен начин, нещо, което децата обичат. Ето няколко примера. Детето ви се прибира вкъщи, вие му давате да хвърли зарчето. То, например, хвърля тъжен и сега трябва да помисли и да разсъди какво се е случило днес, което го е натъжило или замислило. И така те започват наистина да размишляват върху деня си. Важно е и вие да участвате по същия начин. Тоест, детето ви хвърля зарчето и разказва нещо, а вие също хвърляте и разказвате нещо и ще видите, че доста неща ще се променят. Разбира се, можете да използвате и други игри за тази цел. Например, опаковам куфара си в емоционалното издание, също винаги е много забавно. Или пък емоционална история. Например, казвам, Вилма червейчето върви през гората и хвърля зарчето. А Вилма червейчето е щастлива, защото вали дъжд, а тя особено много обича дъжда. След това е ред на детето. Така се създава интересна фантастична история. Говори се за чувства. Всички ние носим в себе си невероятно много чувства и ние ги показваме също. Не само като ги назоваваме, но и чрез мимика и жестове. И децата по принцип усещат това. Затова искам да ви насърча просто да казвате как се чувствате. Скъпо дете, татко днес имаше наистина напрегнат работен ден. Имам нужда от 5 минути, за да си поема дъх. И след това можем да поиграем нещо. Тогава детето знае, че изражението на татко няма нищо общо с него, а просто е имал стрес на работа. Това е един пример и към това бихме искали да ви насърчим. Повече да говорите с децата за чувствата,